Angele! Lizon bă, ce ai să mă bie tu? Trebuie să echi tibie. Haide, baba ta Ava, Nanghiu, zvoni. A, puznar! Ha E, to se sešta da se mutne za razliku od monstera. E pa sigurno već do večera. A, ono utre je roženje od ene, pa dneska znači imaš jadu. Imam Ajde. A, utre je... Content, content, content. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Гарис Мод Педобер. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази игра, щупете дешко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате промокодовете HEX21 и HEXPC21 за отстъпки в OZONBG. И да не забравяйте, че тази вечер от 20:00 съм нажива във Facebook страницата ми, където ще цъкаме GTA 5 Roleplay, така че абсолютно всички сте добре дошли да се забавляваме, а линк към нея може да откриете долу в описанието. А сега предстои да видим дали ще имаме късмет днес. Сега писа, че съм педо. Последния път завърших аз, сега ще съм аз за начало. Да бе, много си нещо. Не съм. Аз спалнах. Ей, тук има камбана, ела да я бием. Стоя малко да си намаля сензитивите. Между другото, това моля се изстреля. Чакай, чакай, искам да дръна камбаната. О, перото е при мене, бе, брат. Аз се правам сензитивите. Влязох в камбаната, обаче не мога да дръна, ужас. Мечка скапана, мечка скапана. Айде. Не, не, не. Виждам те. Бягай. Не, не, не. Водиш я към мен обаче. А не, той остана на едно място. Падна. Айде това педо е нека дърно, бе. Чакай, ела тука, бе. Фоксовицо. Какво? Къде си, Фоксовицо? Не знам, на някакво място, където има само място. Това е много готина чешмичка. А, ето така. Ето го перото, ето го перото. Влезе в една сграда. А, да. О, здрасти, здрасти. Ама той не може да скача на гърба. Здрасти, здрасти. О, о, а, той е бавно развиваш, ела се него, ела. Сигурен си, ще видиш смъртта от близко. Няма. На лов за мечки. Само същам как ще ти направи едно 360 и ще убия. Най-добрата стратегия, стой зад врага си. Диша му във врата. Па-па-па-па-па-па-па! Сменя бе посоката! Ага, аз малко паднах долу. Помощ! А, ето те бе. Ле-ле! Добрато! Малека да мина педото. Че ще ме гони мене, бъд. Тука! Не! Ай, Васил е. Рип Фокс. Ти ли ме? Васил е жив. Къде е това? Тан-дан-тара-дан-дан-тара-дан-дан-тара-дан. Къде е Васил, бе? Ето ме! Ето те. Я скочи. Не те виждам. А ти си малко, брат. Аз не мога те видя. Не те виждам. Чакай. А, ето те. Аха, ето те. Чакай ме назад, бе. Къде, бе? Пред тебе съм. А, друг сте. Ангеле! Виж кой е малко, бе. Виж кой е малко, бе. Ангеле, я, стой! Стой! Стой така. Имаш панделка на гащичките. И нямаш гъс, като тепсия си. Как скачи там? Що нямаш гъс, бе? Как скачи там горе, бе? Как скачи там горе, бе? Ужас, бягам от тебе. Абе... Трябва ти боцне... О, педи, педи, арангел, умирай. Горе, бе! Там има пиратски кораб. Снич. А, а, а! Слабак. Откъде да знам, че не мога да скача там? Това се, всъщност си толкова нисък, че може да се скриеш във водата. То можеш ли да влезеш до водата? Май да. Я? Той има и кораб, ууу! Не скриеш, никой няма да разбера, че си тук. Да, обаче влезе ли, педото съм мъртъв. Си долу. Я. Да, тук ако кръкнеш... Да. Никой няма те види. Я? Е, свърши рунда да го напиша. О! Не, не съм аз. Контент за тебе, Васе. О, аз съм имал и такова, бе. Кажи го.
и патка, и ушички. Патка си? Имал си патка? Да. Аз не знаеш, че нямаш. Да, аз си мислих, че няма така. Стой сега да видя как съм изглеждал. А, Васе, какво правиш? Отивам да плувам с моята патка. Ми как искаш отгоре? Аз тук ще се кача отгоре на кораба, аз съм капитана. Виж! Виж ме! Аз не се виждам! Виждат ти са само ушите. Ама аз съм като умрял така. Айде, давай. Това е черната перла, ние сме пирати. Ангел, ела при нас, бе! Къде бе? Къде бе? Махна се, махна се. Беше там вътре, гледаш ни. О, кой е това? Отивам да го видя. Сигурен ли си? Да. Мен не ме е страх. Мечка, страх мене не. Нали? Къде си? Виж, тук има съкровище, давай да изнасяме. Идва също да изнася. Ей, Унуфри! Само ме не иска. Тя е анти... Да. Ма къде сте, бе? О, Фоксе! Тя е анти-арабин мечка. А, Фоксе! А, горе ли, Фоксе, бегай! Ти умираш, аз ще оцеля. Е, не мога да скача. Ти си мъртъв, аз не. Не съм. Чакай, той се заклещи, той се заклещи. Айде. Фоксе? Чай, то верно ли се заклещи? Да, да, да. Някакъв друг губи, бягай, бе, Фоксе! Той е на кораба, той е на кораба, не бойте се. Е, тук ако влезме... Трябва ме някакъв тайн ход тук. Е, тук, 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 тук. Той така май не ме гледа. Е, тук, дай! А, чай, тук има остава. Какво правим се? Аз имам малко линия, която ме следва. Добре, вече обратно в кралството. Тук какво има, бе? Зад него съм! О, стоп! Тази карта е готина, бай, бай. Опит за самоубийство ли беше това? Опс. БАМ! И дори не успя да се качи от тука. Не мога да повярвам. Колко некадърен трябва да си, че да не оцелиш това нещо? Ала се. Перо ти идва. Хило, тук има кръст. Перо ти is coming. Ох, аз не мога да говоря повече, изборих се. А. Ето е, не... Е, това е тази лисица, искам тази лисица, бе. Колко струва това нещо? Перо ти is coming. Бата, не ми каза, че той сега ще ме убие по случайност. Седам да си игра с него. Не си, че е добра идея. Да. Прескочих го. Къде си, бе? Аха. Аз тук стоя до статуята, ще се правя на статуя. Еми аз мисля да си... да се полигавя малко с него. Е, изобщо ти е това нещо. Така... аз го побърках, бате. АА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  Васе, какво правиш ти, бе? Ма пелото е при мен, бе. Не! Ти не си добър, бе? Ще умръзвам ли те? Ще оцелееш, браво. Как ти скръщавате, как се скръщавате? Ай, ужас. О, здрасти, педо! Ей, то обаче е добър. Това е проблем. Къде си? Елата да се съберем на едно място. А, Васе. Къде си? А, здрасти. Махни си тази дира, човек. Много те издава. Е, тъмън. Това зеленото, бата. Да е по-интересно. Няма го все още. Той слезе надолу. Той ще изгуби времето да търси надолу и няма да търси на другите посоки. Да. А, не! Малко ти шел на бялото и ще дойде от дясно. Ето го, ето го! Ето го! Аз ви казах. А, не! Ева тук. Някакъв жабчо умря. Аз слизам надолу. Господата изпитва трети номер. А ти кой номер си? Да изпитваме не. Е, бе, кто ще зад пето товате? Фокса падна, той я падна, всички паднаха. О, някой ми даде 747 точки, ловче за теб мен. Дай ми ги на мене, бе. 331 000 точки. Ангел няма да получи нищо. Абе, си някакъв билиардер, дай на нас малко. Е, аз гоня 1 000 000. Умирам!
Е, добре. Умирам! Умирай! Ще си взема един стрепсил да си го смуча като близалка. Тук точно му би някъде. Бам! Няма го. Брат, това перо е слабо. Убива 8 човека. Ето го! Бягай. Снапка сме да. Снапка сме да. Сашо умра. Не. Бягай, бе. Бягай, бе. Аз нарочно стоя пред него да го дразня. Педо, моля. Е, чебурашка. Играхме Roblox Murder. И аз имах VIP. И само се падах мърдър и той монстър. Как си ти убиеца, бе? Как си ти, бе? А не, това не беше Roblox, а Minecraft ме беше. Или Roblox беше. Да, да, Minecraft беше това. Да, да, в Minecraft също. Тук там имаше YouTuber ранг. Мхм. Все още май имаш. Да, бе. Ти кол. О, ето го едното. А, ето, да. Прескочи го толкова. И аз го прескочих. Ти всички умряха. Фокс не е след нас, не е след нас, споко. Да, я ходим долу на зеления. Окей. Само внимавай. Ходи по аглите. Не, сега ще ми скоро... О! Фокс! Е, сега ще ми скочи. Ето го! Аааа! Падна, падна. Окей, дай, ние сме сега. Ти ли стол стич тука, бе, не си ти? Ох, направихме го. Няма някой долу. Мале! О, 204, ето ти. Нали знае, че той мога долу отзад, ако знае как. Къде си, бе, Фокс, бе? Някъде тука съм. Аз губих, Васил. Ето те! Аз те виждам. Ето те. Здрасти. Яван съм. А, ето го и Васил. Не, да, това беше. Това ще има 204 за това. Има ли някой? Не, то всички сме тука, буквално. Да. Скачвам те, не? О! О, ето те, бе. Аааа! Това е некадърен. О, здрасти, втори рунд. Ще ми засирам? Ай, стой, що му каза, бе? Що му каза? Качи се, бягай! Айде, аз загинах. Втория рунд успя. Умрах! Само аз си измъкнах. Да. Айде! Аз се залепих за стената. Даже можех и да не скоча. Как умряхте, бе? 12 човека убивате. Лесно, той ни каза, че иска да ни изяде. Така, еми живи сме 6 човека, вече ще му стане трудно на петото. А, ето го едното. Скочи надолу по жълтото. Ами за да оцелем, мисля, че трябва да тръгнем насам. Още един стич. Здравей, брат ми, ти ми даде преди 700 точки, чай те цункам. Колко е това, бе? Не съм виновен. Колко е 100 стич? Виж, той има патка. То си има нови скинове, не знам. Дай ми и 7000, ме морец. Нямаш ли? О, то ми даде още 1080 точки. Искам Пикачу. Има 500 точки. Ох. Е, защо имаш 500 точки? Е, да си играл, ангеле. Искам Пикачу. Еми искай си го, да си играл. 50 секунди слизам надолу. Няма да се крия постоянно. То тия перота ги няма, бе, човек. Те са две и пак ги няма. Ей, то човек, дето бе... Мале, край. Аз май си заминах. 20 секунди. Успях ли да го измамя? Нямам никаква идея. Не! Ама ще му се измъкне, има 10 секунди. Няма да ме хване. Айде! GG! Удри! Ами хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме сиете всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път!